ние все още имаме доста път да вървиме. И въпросът е защо? Ами защото имаме при нас повишаване на безработицата. В България е по-малко, отколкото в другите страни. Ще се върнем на тази тема. Имаме спад на реалните заплати. Интересното е това, че в България този спад е най-малък. Тоест ние сме в момента на най-високо място от гледна точка на ръст на реалните заплати. Което като го вържаме с безработицата, си има обяснение. Между другото, гледах данните, София 2% безработица, че това са и пълна заетост. Обаче, като отидем в депресивните райони с 30-40% безработица, това е съвсем друга манча, друга ситуация. Това за отделния човек може да е добре, но тук да се върнем към нашата конкурентна способност, какво значи за нас, ако другите се преустройват по-бързо. Натоварването на производствените мощности падна. Като падне, е по-трудно да се прави технологично обновление. Достъпът до кредит се ограничи. И тук искам да се спра съвсем за мъничко. България е синята линия, тето се устремила нагоре към Румъния. Тая синя линия и обяснението защо ние миналата година, като бяхме в тази зала, на мен ми беше много трудно да убедя хората, че може би кризата чука и на нашата врата. Защото имахме тогава много комфортно пространство към достъп до финансиране. Това значи, че пазалката за нас слизане надолу е по-болезнена. Когато говорим за финансиране, проблема, който най-много ни притеснява, разбира се, сигурно, че много от вас ни притеснява, това е проблема за лошите кредити. Те почнаха опасно да растат. Като си има предвид, че в България горе-долу 50% ли има, някъде около 50% от кредитите са под една година, са краткосрочни, има опасност да продължат да растат и в следващата година. Украина е на дъното на тази графика, Украина вече е 30%, 30% е малко повече, отколкото тия червените колони са лоши кредити, процент на лоши кредити, когато удря финансова или банкова, валутна или банкова криза. И затова, макар че тия синичките колонки са дела на лошите кредити днес, и те са още далече от червеното пространство, ако продължим още една година да сме в сложно състояние, това може да стане сериозен проблем. И затова вниманието към лошите кредити, между другото, Международната финансова корпорация, част от групата на Световната банка, започва програма по чистене на лоши кредити. Надяваме се някъде 7-8 милиарда програмата да е на разположение на Източна Европа, затова тези действия са много, много важни. Частният сектор, това на вас не я ще да ви го кажа, да ви го знаете, 90% горе-долу казва кризата ни удари. Те са в България 86%. Не само ни удари, а за голяма част от нас ни удари много лошо. Повече от 30% от българските фирми казват спадане на продажбите повече от 40%. Това значи много сериозен проблем. Но по-същественото е какво мислят фирмите за бъдещето. И се оказва, че у нас все още само 20% казват другата година ще е по-добра от тая. 35% казват, че е по-лоша от тази. Ако ние се върнем към лошите кредити, към въпроса, който тук господина постави за точно така. Това е много, много сериозна тема за нас, за нашия регион. Това са малко по-сложни графики, но те са много важни, защото те ни казват нещо за производителността на труда и потенциалния растеж на нашия регион и на нашите страни. Ние си знаем, че ние, за съжаление, малко подсукаме на опашката от гледна точка на производителност на труда. По време на кризата какво стана? Тя падна още повече. България и по една част работещи и на един заед, производителността на труда падна. Ако погледнем от дясната страна, тая графика ни казва на какво разстояние се намираме нашата економика от потенциалния растеж. Това е разстоянието, там има една точка BG, не знам дали добре се вижда, тя е най-горната в дясно, така пак към може бъде това? Е пак към Румъния, да кажа, в тази посока. Тя е на някъде около 2-2,5% от потенциалния ни растеж, което значи, че
абсолютно критично и ключово за нас е да имаме фокус върху усъвършенстване на условията за и в частния, и в обществения сектор за повишаване на производителността на труда. Ние сме малко ни времето, затова ще мине направо към основните изводи от това, което данните ни казват. И тези основни изводи са четири. Първо, новата нормалност няма да ни се размине. Миналата година си спомних, че говорих тук една, опитвах се да намеря български превод на думата deleverage, така и не го намерихме, но спадането на кредита към собствените активи, тогава казах, това няма да ни се размине и не ни се размине. Много се притеснявам, че това може да бъде също така, няма да ни се размине тая нова нормалност, което значи и ние трябва да се приспособяваме към по-слабо вътрешно търсене, по-ограничен достъп към ресурси, по-нисък растеж. Трябва да се мъчим да се закачиме за новите, да търсим компенсиращи фактори. А те са два. Единият е да се закачиме към икономиките, които са двигател на растеж, да търсим претеги към тях, това са Китай, Индия, в Африка, не само Южна Африка и други части от континента. И второ, да търсим нашето място в решаването на климатичните изменения и да сме по-активни, да не чакаме Копенхаген, викаме, той няма нищо да реши, не е голям проблем, защото тая тема трябва да се решава и там е определено най-голямото бъдеще. Аз гледам, си позва само един анекдот. Показваха ни какво правят в Китай по освояване на слънчевата енергия. Китай е огромни мащабни технологии, цената пада драстично и излизат неща, които даже в щатите Западна Европа ги няма, като например вграждане на батериите в стъклата на прозорците, което го правят те в масов мащаб. Трето, обществото трябва да се обедини около една много важна, ключова за нас стратегическа цел да повиши конкурентоспособността на нашата икономика. Това значи, то трябва да е центъра на вниманието и на предприемачите, и на правителството, и на законодателите, и на профсъюзите. Аз се надявам, че след обяд ще говорят на министрите за това какви идеи има да се стимулира конкурентоспособността на нашата икономика. Как може да си... Ние си знаем кои са ни тесните места. Те са в обучението на кадрите, качеството на образованието, те са в качеството на физическата инфраструктура, в качеството на институционалната инфраструктура. Знаем какви са проблемите, въпросът е как да се мобилизира обществото за тяхното решение.